Наистина домашка ми си ја вадела. А ме пера со оча са башто те манга са те ја вадела. Башто не широрети се чувстваме најдобре вадела. А која кера са ке биора ке дека ја кера ми вадела. Одела ке кана кера са марозоре ту наистина те са маринушка вадела. Ако не ме разуми, тя ме разуми вадела. Ако не ме подростане, ке тоа подрос вадела. Тя ме търпилия вадела. А уште на ме да вършим тени воля вадела. Дела наистина ти не сте варони Бога ме не дела. Ако и се ме ми молила, ме винаги касна молитва, Господи. Само това ми вадела, те човек само били вадела, ке ще зговорите. Ами бе Христота вадела. Карана мои сила море. Защото ти си Божи сила, си Божи. Наистина ти си поляката за всички направи. Наистина ти възкръсва Божа века, мама моля. Наистина ти си имаме духа от тебе, мадела. Ето да не ви кисува, кал да ви кисува. Ето мандar да ви кисува. О, Господи, благослови навсякъде Твоите църкви, Божи. Дай Божи мирът и благодатта Ти, Божи. Благослови пастири, дякони Божи, навсякъде случаи. Знаем, Божи, наистина дай ми любов, Божи. Ти се нуждаем от тази любов, Божи. О, Божи брат Христо, благослови, Господи. Дай ми повече, дай ми, Господи. Можете проблемите Ти знаеш, Господи. О, наистина Ти благодарим, Божи, за словото Ти, Господи. Благодарим Ти, Божи, за всичко, Боже мой. О, слава на Тебе, Боже. И поклон на Тебе, Боже. Благослови се ме пиора кон каде ми молитва кана вада Твоя. Чорторо мирия кана Господи, милост кана. И то дали ни ми солар кана. Милост.